такава цел и другите да научат тази песен. 470. О, нека нашите души окрилени като орли нагоре с тържество летят, да видят онзи славен свят. Да търсим вместо суети небесни вечни радости. От измамливи свет, защо да се надеем за добро, нас нищо да не отстрани от пътя, що пътуваме. Ни страни сме на тази земя, чрез смърт ще стигнем у дома. Добре дошел, блажени час, що тъмница вади нас. Живот и славна свобода, в жилище вечно с Господа. Небесното блаженство е при Господа присъствие, а тук зора на вечни ден, надежда е в спаса блажен. Кое? Да го пуснем ли? Си слушай гласа на записи. Тя дойде как да може да науча да свири. Да ще запише глава и ще...